Thank you.
подземните тегови. Thank you.
И ти не спираш да помагаш на всеки. Ти си най-добрата пеперуда. Аз съм добра, защото и ти си добър. Аз помагам на хората, защото и ти си добър. Аз съм красива, защото и ти си... Защото помощта ти ми краси. Няма как да правя всичко това, но пък има приятели, които винаги са с мен и ми съдействат. Винаги трябва да осъществяваш някакво с добро. Остани се такава. Разпръсквай скрилете си добро по света. Остани се такава. Розички, а пък аз се пазя чрез способността да летя. Моите крила са моята броня, а вятърът ми дава свежест. Той ми обича и аз го обичам. От няколко дни ви слушам как си говорите и научих, че сте много добри. Пеперутки, моля те, помогни ми и аз имам нужда от помощ. Ще ти помогна малко сладко момиченце. Хората казват, че ако пеперуда кацне на рамото на някого, то този човек носи чиста душа и обича да помага. Аз съм добросъздател и ще направя всичко възможно за теб. Кажи ми, с какво искаш да ти помогна? Отблизо месеца с своите родители, загубих ги. Дойдохме тук на разходка и се загубих. Сега ми гледа една страхотна жена и тя прави всичко възможно, за да ги открия. Моля те, намери ги и ме заведи при тях. Аз помагам на хората, изпаднали в беда. Вие ли сте загубили своето малко момиченце? Да, ние търсим нашото малко принцеса. Откакто не знам къде е, всеки ден свирим и с това се надяваме така да ни чуе и да се съберем отново заедно. Да не би да знаеш къде е прекрасна пеперутки. Да, знам, тя е много тъжна и ме помоли да ме потърся. Радвам се, че ме открих. Нека живота на всеки бъде изпълнен само със светли и приятни светове. Нека всеки стане по-добър и да дарява доброта ежедневно. Вятъра да разнася усмивки и лицата на хората да греят по-силно, дори от слънцето. Благодаря! Виждам, че от очите ви се стичат сълзи. Тъжни ли сте? Не знам как точно се чувствам. Със сигурност ме мъчи един въпрос. Радвам се, че ти винаги идваш точно когато си ми нужен. Но как да помогна аз самата, когато някой има нужда от подкрепа? Как да разбера кое е най-доброто за него? Прекрасно дете, първо искам да изтриеш сълзите си и да се усмихнеш широко. Тогава ще ти отговоря и повярвай ми, когато чуеш какво ти казвам, всичките ти притеснения ще изчезнат. Музикално слънчице, когато някой е в беда и иска да му помогнеш, първо ти ще усетиш неговото неспокойствие, неговото желание и горещо молещата му душа за помощ. След това твоето сърце ще почувства силната нужда да осъществи доброто и тогава ще се умее да го направи. Отговорът изглежда прост, но затворяването на такава добрина не е никак лесно. Не искам да се плашиш от това, защото добронамерените хора не трябва да се страхуват. Доброто се крие в тях, тяхните души и им дава живот, а ти си докоснати от мен. Ти си погален с моите вълшебни ветрове. Знай, че аз винаги ще бъда с теб, когато ти самата си добротворец. Макар, че няма да мога да ти помогна, ще ти давам сили и ще бъда най-щастливата. Не се притеснява от мен, не се познаваме, но значи се появявам точно в този момент. Пред теб, с добри намерения, моля те, кажи ми какво имам.
братчето ми се разболя и нашата майка ме изпрати до аптеката да взема лекарство. Но колкото и да ми се иска да бързам, се страхувам, защото ако продължа в този дъжд, ще се разболя и аз. Родителите ни са бедни и трудно ще намерят пари за лекарства и за мен. Ох, какво ще правя сега? Дъждът взе да се усилва. Не се притеснявай, искам да се успокоиш. Ще чувстваш с моя чадър и ще отидеш до аптеката. Не, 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 не можем да го вземем. Така ще ти го върнем. Дали мен ще се намокриш и ще настинеш. Моля те, ако не иски да ви помагам, нямаше да ви предложа. Вземи го и тръгвай бързо. Всеки път, когато вали, носи моя чадър и се спомняте за мен. С добро! Хей, спусна си парите, когато се разминахме. Заповядай. Благодаря, ти си най-доброто дете, което познавам. Благодаря. Маликално слънце, тук съм. Само ако знаеш какво ми се случи днес. Добре, спомням, момче, но аз през цялото време бях с теб. Моите приятели също бяха там. Замикнато и оставяхме твоето първо добро създаване. Радвахме ти се и видяхме, че направим всичко това с огромно желание и любов. А това е най-важното за една добрина. Да бъде от сърце и душа. Вече се преносител на добрите дела и ние отправяме своите благопожелания. Никога да не разбирам да бъдеш добър. Толкова съм щастлив. Осъзнах, че човек е по-щастлив, когато прави и когато дава добро. И друго, в един ден можеш да направиш няколко добрини, а не само една, както в моя случай. За правенето на добрини няма ограничения. Ще продължавам да бъда нужен на хората, които са в затруднено положение. И това със сигурност ще ми дава сила за живот. И така ще усещам обичта им. Давам много на тях и те дават много на мен. Благодарен съм ти, че ме научи да бъда добър човек. Ей, а новата година, пухкав сняг е навалял, а по снежната парчина иде чуден старец бял. Вън шейничката се лени, едопътната врата и прозвънното морени рой звънчета и нощта. А зловалът пълен ниския млек като пеце, Зезецицата послусни се зарадват от сърце. Утре, като се събудят пред подаръка без край, как се има да се чудят, тя до Коледа спомня. Приеме. Извинявай, Милич,
Скъпичка, прав, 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 Леличко, повече никога няма да правя така. Само разногьоса я флора. О, скъпи племеннико. Влей малко разум в главата. Съжалявам, но разногьоса не след дипломна квалификация. Дядът ти отказа да му плати курса на обучение и сега ще се наложи да се въоръжите с малко търпение. Боже мой! Как си, мамче? Аврора, искам да поговоря сериозно с теб. О, татко, колко си намръщен. Намръщен съм, защото с майките си притесняваме за теб. Защо не я пуснеш да повърчи? Не ти ли си иска? Много ми си иска. Ето, казах ти, че искам да ми намерите дълъг, дълъг мъркуч, за да ми направя дъжд от боза. Може и град от ягоди. Удръза. Поне веднъж бъди сериозна. Ако искаш да си виртуозна. Видя ли? Мисля, че няма и друг избор. Готова ли си? Да. Нека влеза. Човек по човек,
Ходя, разпитвам, принцесата знае, що ми открива, чужденце протише. Някой се дави, помощ! Няма ли кой да помогне? Защо няма никой? Ами сега, аз търся принцеса, не съм спасител. Помощ! Не искам да ставам герой. Дръжте се още малко. Идвам, не потъвайте. Ей, какво правиш? Хванете се за мен. Пусни ме. Как ще ви пусна? Сега ще ви извадя на брега. Да не си посмял. Не се дърпай, ще налапаш вода. Махай се. На три скача. Не. Раз. Не. Два. Не. Три. Не. Ей, къде отлетя? Не съм знала, че съм толкова силен. Глупак! Изобщо не си силен! А как тогава се оказахте на върха на дървото? Защото съм безтегловната принцеса. Значи ти... А вие сте принцеса? А ти си глупак! Връщай ме веднага обратно! Как точно ще заповядате да върна? Щом намери начин да ме измъкнеш, сега намери начин да ме вмъкнеш. Момент! Ей, сега идвам при вас. Само да се кача на дървото. Нахалник! Виж, а този принц е убеден, че сте ожени за нея. А пък, ако ще да се превърнем в жаба от плуване. Няма да е необходимо. И представа си нямате какво съм замислил. Давай казана! Плам, пламчи! Котел, бълбукай! Thank you.
звезди разпилени. Аз без тебе не искам да чувствам как животът се радва в мене. Аз без тебе не вярвам, че може светъл ден да настъпи след врага. Защо спряхте, принце? Когато пеете, времето минава по-бързо. Бих искал и аз да ви отговоря с любезност, принцесо, но не мога. Водата вече стигна над коленете ми. Значи има шанс да върнем езерото. Нали за това съм тук? Устата ми пресъхна. Моля, дайте ми един портокал. Как може да ми се яде в такъв героичен момент? Изобщо не ми се яде. Просто търся начин да издържам. Моля ви, принцесо, не заспивайте. Много ми е тежко сам. Добре, ще се постарая, но ще сте ми длъжник. Цял живот. Принцесо, ще ви целнете ли за сполно? Що настоявате? Сега вече мога да умра спокойно. Принце, моля ви, излезте веднага. Чувате ли ме? Стига вече глупави шеги. Принце, не умирайте! Кажи, каза жена, че няма уже подобни любов. Какво ли не измислят днешните млади? Thank you.
Благодаря на екипа на Регионална библиотека Захари Княжески, на господин Павел Цонев, на господин Златко Стойчев и госпожа Елена Русенова, на Дани Танев, който е на пулта. Посвещаваме спектакъла на един от родителите, на един от младите актьори, господин Станимир Стоянов. Искаме да му кажем, че сме с него в този момент, когато му предстои много тежко изпитание в живота, че се молим за него, вярваме, че нещата ще се случат и очакваме да се върне отново тук при нас. Един от най-студените, но и най-топлият месец. Време за обич, доброта и равносметки. Време, в което да бъдем с хората, които ценим. И никой студ не би могъл да ни оплаши, ако има кой да държи ръката ни. Бъдете здрави! Весела Коледа! Моля вашите аплодисменти за малките актьори от детското предаване на студия на